Преди повече от 10 000 години хората започват да променят начина си на живот. Вместо да разчитат единствено на лова, те откриват силата на природата, опитомяването на животни. Първите стъпки към животновъдството започват с опитомяването на диви животни. Хората разбират, че вместо да гонят дивеч, могат да го задържат близо до себе си. Те започват да привличат овце и кози, като използват храна или изграждат примитивни заграждения, за да ги задържат на едно място. С времето, тези животни стават част от ежедневието на хората. Те осигуряват месо за храна, мляко за пиене и кожа за изработка на дрехи. Но най-големият напредък идва, когато хората откриват, че вълната от овцете може да се използва за направа на топли и устойчиви дрехи. Животните също стават помощници в трудния живот на първобитните хора. Козите и овцете, с тяхната издръжливост и способност да се приспособяват, са идеални за опитомяване. Това поставя основите на нова ера, в която хората вече не разчитат само на природата, но и активно я променят, за да създадат устойчив начин на живот. С развитието на животновъдството хората започват да се установяват на едно място. Селищата стават център на тяхното ежедневие. Тук, в малките общности, животните са повече от източник на храна, те са част от живота на всеки. Жените често се грижат за обработката на млякото, превръщайки го в сирене и масло. Вълната, която добиват от овцете, се изпира, изсушава и сплита в здрави дрехи, които защитават от студ и вятър. Мъжете се грижат за изграждането на заграждения и защитата на стадата. Те работят заедно, за да осигурят сигурност за животните, които са важна част от оцеляването на цялата общност. Децата също имат роля, те помагат с храненето на животните или играят сред стадата, научавайки от малки как да се грижат за тях. С времето, селищата се разрастват. Благодарение на животновъдството, хората имат сигурен източник на храна и суровини. Това им позволява да се съсредоточат върху други дейности, създаване на оръдия на труда, развитие на култури и изграждане на трайни домове. Животновъдството се превръща в основа на тяхната устойчивост и бъдеще. Неолитът поставя началото на цивилизацията. Животновъдството е не само средство за оцеляване, но и основа за развитието на човечеството. Днес ние продължаваме тази древна традиция, наследена от предците ни.